Искате ли да смените уплътнителния пръстен на емелачката на вашата кафемашина? С тези стъпки ще го направите бързо. Какво ви е необходимо? Отвертка и нов уплътнителен пръстен. Стъпка 1. Отстранете корпуса. Започнете с развиване на винтовете отзад и свалете задния панел. След това извадете резервоара за вода от уреда. След това освободете страничните части на корпуса. Сега развийте винтовете от горната и предната част на корпуса. Когато сваляте горната част, бъдете внимателни да разкачите заземителния проводник. Стъпка 2. Отстранете стария уплътнителен пръстен. Уплътнителният пръстен е закрепен в горната част на емелачката. Дърпайте го и го извадете. Стъпка 3. Поставете новия уплътнителен пръстен. Поставете новия уплътнителен пръстен на мястото на стария. Натиснете го здраво. Стъпка 4. Върнете корпуса обратно. Първо свържете отново заземителния проводник и поставете горната част на корпуса. Затегнете винтовете здраво. След това щръкнете обратно страничните части на място. Накрая поставете задния панел и затегнете и там винтовете добре. Сменихте